бе, като си изтушираш, бе. Немаш въшки. Ей, Тинче. Чакай, да опитам я тебе. Тинче, къде си мъри ти? Дека си тръгнал? Дека толкова търчаш? Работиш? Дека мъри ти работиш? Бърза помощ. Кой те намести да кажеш ти, Кой? Дека мъри ти сама, ти си толкова клемпава, толкова прост. Ти си се наместила в бърза помощ. Мъри, дойдат ли тия твои пациенти да се лечат или да умират? Хубаво, ти цял живот ще учи, не кате, айде да сработиш. Те я по дома, разлепшува се, баня се, са кяпна малко меденяци. Не, Тинче, не. Не, сърце ми яко, ако дойда до бърза помощ, ти да ме лечиш. Тежко мене, айде, терай ти, жива и здрава да си. Айде. Она клемпава наместила да работи в бърза помощ, пък ќе го изумре всите пациенти. Само мой Блажо не ме намести нигде, я домакинка си остана цял живот.